И така, здравейте хора! Днес ще снимаме клип на Monster Legend. И сега ще видите колко съм развит. Защото игра от 2 дни и съм много развит. Не много развит, на 13 левел съм. Имам боса. И така, хора, моля се абонирайте се за мен. Games Foxy. Аз съм Games Foxy. Вече ми знаете от първия клип от другото. Ай, зареждай. Скапам телефон. Имам най-новото Lenovo. Но е много скапан. Не много. Не изобщо скапан. Вчера ми го купиха, ама не ми изгрежда много бързо. Играта. Точно. И така, хора, какво му стана на този телефон? Нищо. Чупа. Какво чупа мога да купа сега? Така, хора, играта е игра от 2 дена. Виждате колко съм развит. На 50 думата. И така, клипът ще бъде поне 5 минути. Затова ще трябва да побързам с атаки, глупости. Какво пак ще ми дадеш? Ще скупа леденица земя. И после ще снимам един клип, който няма да кажа името. Ще го видите, ще е много як. Много як клип ще снимам. И така, хора, сега ще влезем тук. За Бога! Къде беше тази земя? Не знам. Няма да атаквам, но не знам къде беше. What the fuck? Нещо да го опретим. What the fuck? Ето я. Найс, не мога да открия. След 9 минути. Вау! И така, хора, това ще го купя след няколко време. Както виждате, вече сме 4:49 минути. И клипът ще е 5, както ви казах. И хора, много ви се моля, абонирайте се за мен. Чао!